Идвайте на всички, аз съм приятел и тук с мене. Да, и аз ви снимам вече. Така. И сега ще играем в... Ти си наред. Така, и сега ще играем с Fire Troll. Нали? Така. Да, ай PvP да е само за този клип. Какво? Ай да е PvP клипа. Добре. Така, Добре, PvP. сега хубавам с хора, ако се чуете. Sky... Опа. С шигански гоцети, с нещо лагда. Да. Гранула. Добре. Да се клирна само. Така. И това са ми броните. Аз оцелявам. В смисъл. Той оцелява. Опа, ще дисконектна, да. Полшанки, това са ми броните вече. Обой. Няма и играй с кит гоцети си пусни телепорта. Добре, Kit God. Пусни ми го, че сега не ме занимавам. Kit God set, така слагаме го. И добре, така. Трябва да правим малко елита после, ама лагна се. Защото пише хиро. Добре. Чакай да напишем, кажи така на YouTube. Това е да изи. Аз го напиша. Да, давай цветно да го напиша. Айде. ORPP. Чакай. Не, обърках го. Добре, PvP. Така, пим. Но. Така, Георги, до сега ме проверяваше. Човек, защо всички ме мислят за хак? Опа, пия още. Чеки. Изстрелям горе, благодаря. Все в зоната. Вау, аре вече. Да тъй сад. Не. В лавата, И в лавата са го направите и гадо. Не, няма да отиваш. Мерси. Няма проблеми. Стакнал ли си? Нещо да си стакнал или не? Не, нищо. Само кита. Без стакнал, само гоцета. Аз съм си год сет и съм си го взел просто. Не съм правил нищо. Това просто GG. После, може ли аз ще снимам друг клип в някой си сървър? Аз им видях IP-то. Бяхме добавили в една група. Деца всичките. Кои всички, бе? Целя став ли? Да. Не, бе, другите те правиха спална и всичко. За коя IP? IP-то на кой сървър? На тяхния. На Coldfish ли, на кой беше? На Coldfish? Някакъв такъв беше. Искам да платиш IP после. Да, сега ще му пратя. Може да правим там тролове. Да. Човек, сега сетих, ако там се накрая букет, ще мога да вляза с Force of Hackers. Сериозно, бе? Да. Ако се накрая букет мога. Но няма... И аз мога влезна с Force of Hackers. Вау, то се телепортна до нас, човек. Бегай от тука. Така се прави, бе. Какво ми викаш, бегай от тука? Гледай се. Така се прави. Айде. Браво. Без да чупиш пражените. И сега умрех така. После, ти играеш ли в PvP България? Какво? Ти играеш в PvP България? Да, бе, днеска ми взеха ранка, бе. Випа. Ама аз сега ще купувам елит. Така че. Взеха ми вип ранк, смисъл, защото с един спазарихме моето АТЦ за 6 лева, защото един си даваше код за 6 лева, нали, елит и да. Вау! Това ме е скиф, човек. И даваше кода елит, вау. И нали го даде, ама ме измами и ми смени паса и айде.
Ето и, аз затова не вярвам, защото един написа, дава ми елит код за CSGO скинове. Аз това хищ не го вярвам. Не, дават. Дават ли елит кодове? Дават таки. Що до Деви пише така и всички почти са елит, защото така. Аре бе, много манери това. Чай, what the fuck, че как нямаш кнокбак, а да флай няма кнокбак. Но сега ти ме удари. Удари ма. What the fuck, аз ако не можеш да прави кнокбак. Можеш, кнокбакваш ма. А. Айде, Не, вътре. не тък кнокбаквам, човек. Не, кнокбакваш ма. Ще видиш на видеото. Ето, пак. Ще видиш на видеото. Ти повече от мен. Ма такова. Стига да е. Така, тая лава е много гадна. Ще трябва да направим друг лав PvP. Гледай сега не те изстрелвам. Да, бе, как ще не му изстрелваш? Аз изстрелвах. Но. Няма да отиваш на. Ти те или. Аз ще изляза, че съм учител. И когато нямаш бучета, пиши фи, само да ти кажа. Не знам. Аз имам винаги, защото аз нямам легове, между другото вече. Аз имам 4. Фу! Аз не съм ял легове все пак. Трябва да взема кит готсет. Читър няма. До края на битката няма. Взе си легови, че му е сник такъв. Само леговете, да. О, мерси, човек! Няма проблем. Без да ги ядеш, бе. Без. Чакай си. Само, яде лек. Не съм ял никакъв лек. Изпих си тренда. Днес имаше евент. Това го правих. Днеска имаш мега евент. Днеска мега евент ли? Да, днеска имаш един път. Верно. Аз трябваше да правя снейк, ама този сплиц го направи. Чакай, бе. На PvP най-важното нещо е... Да заградим. Хората ме притесняват. Аз не мога, заради холограма. Ето. Така. Гъмнувам. Опа! Заповядай в градка. Благодаря. За тебе. Вау! Вау, колко почнах. На тебе какво комбо ти почнах. Ти тъй като си взел готкит, и аз взема един готкит. Бе, ти како ще ни се разрешила броня, бе? Удари ма. Тъй, благодаря. Удари ма и ти са натам. Няма. Ще ударя насам. Пак стана. Как отиде? Аре, бе, защо падам в тази слава тъпа? Това е нарочно напълно, за да могат да убият хората. Какъв е то? Топстер БГ. Топстер БГ фалшив е. Ето го. Чакай малко, спри. Да го убием. Не. Ние сме огличнали в оградата, как не? Мреш! Уау! Хай ютуб. Ютубър ли? Да. Не може. Да. Пръснах ми Fire Troll сега. Ей. Гамано. Чупи. Ама ще мога още да клипа. Чупи. О, пак ли ще ми скачеш? Няма може. Може ли да ме яднеш китови? Ти нали имаш ламан, Скоч! Тръгни само напред, да блокчаш ще кнокна. Аз ще кнокна и ще направя. Hit, God, set. И то снима, брат. Няма лошо. Айде, какво ще занимавам с тебе? Тъпа хер. Не, бе, тъпанар! Вау, защо не мога да удрям, бе? Добре, няма. Хай, ютубър. И аз. Вау. Ти си на едно сърце, човек. Колко комбо ти направих? Не си на едно сърце. Човек, изписваше ми по едно време, че си на едно сърце. Тук има и тебе.
Ти да Знам. лагаш ги, мани. Твоите. Их, На ти, Доб бе. се разкача. Доб На се ти, бе. разкача. Еми дай го спукаме от бой тогава. Не да се радват. И 2 в 1, брат. Ай, Да не извикам моя тим. кой е твой тим? Гошка. Той го няма в сървъра. Ооо, не дай Господ. Нямаш. Бързо, бързо сменяй сета. Ей, Чакай то. малко е смешник. Чакай, то сме насра, брат. Ай, падай, бе. Ей, видя се хака. Видя се хака. Видя се хака, човек. На видеото ще видиш. Стои нещо, си бърка в инвентара и само се обръщам, човек. И се обръща някой такова има млати. Видя се хака. Сега да го проверя с малко. Аз ще видиш. Аз го я дай, аз го проверя. Дай го сменим тогава. Дай, умира. Айде, умира. Бой. И лега. Лад, какво стана? Левна. Не, kick it for flying. Така, да. Чакай. Това е всичко от мен. Аз бях Живко. Чао. Айде, аз ставам за малко. Окей. Аз не съм справил. Ей, тук се видя хака. Ой, тук се видя хака. Ай от мен. Че умираш? Значи леко. Да. Може тук ми најујеш. И да, хора. Да, хора, това ще бъде от мен. Благодаря, че гледате и бай-бай.